Знаеш ли, че член на ултрафен групировка е бивш световен шампион по футбол, играл за Байерн, Интер и Арсенал? След малко ще ти разкрием кой е той. Но първо те молим да ни последваш. Само така няма да изпускаш още прелюбопитни истории от света на спорта, а също и точни предвиждания за мачове. Твърде интересна еволюция по отношение на любовта към футбола изживява Лукас Подолски. От терена и топката днес той е преминал към трибуните и ултракултурата. След като игра в полската екстракласа в последния си етап в професионалния футбол, днес бившият нападател е част от групировката Торсида Гурник. Подолски сподели снимка как пее и скандира с ултрите на клуба от Завже в скорошния лидерски сблъсък с Краковия. Въпреки че температурата по време на двобоя е само 9 градуса, той е гол до кръста. Явно е помогнал на любимия си отбор, който става лидер в класирането, въпреки равенството с първия си преследвач. Подолски днес е на 40 години, като през 2024 се оттегли от играта заради непрестанни контузии. Кариерата му бе впечатляваща. За Байерн, Интер, Арсенал и Галатасарай. За националния отбор на Германия вкара 49 гола в 130 мача и стана световен шампион през 2014 година в Бразилия. Днес му е време заслужено да се порадва на футбола от друга перспектива. Нашата перспектива към футбола и спорта въобще пък е експертна и ни позволява да правим много точни предвиждания на мачове. Влизай всеки ден на нашия сайт и в другите ни канали, за да получиш успешни анализи с детайлни обосновки. Спорно!